Три сутринта, Лондон, част втора. Asian Production. Take the middle. Just kiss me like you never did before. Your lips are the words that kisses the shore. I swear that I'll never will leave. I feel better. И ето ни отново в лондонските улици. Този път си е типично време лондонско, дъждовно, мрачно, но това е без значение. Важното е настроението да е добро и приповдигнато. А то моето винаги е такова. Оу, я! И разбира се, когато сме в Лондон, какво друго да едем, освен мощна английска закуска. И така, след като се поусъжих малко, е време да изляза от хотела и да отида за една приятна вечерна сходка в околностите. Cheat day. То моя е cheat life. Точно като на баба. Време за вечерната ми разходка, Лестър Скуер и Пица Хът. Алло! Алло! И ето, че дойде време да освободя хотела. Следваща спирка – Кеймбридж. След чудесното хапване в български ресторант в Лондон, който се казва Sunny Beach, слънчака, бейби, е време да бъда взет от скъпия на сърцето ми приятел Еди и да потегнем към Кембридж. Oh, yeah. И вече сме в турбо яката еска на брата и продължаваме към Кембридж. Беби! Вече е в Кембридж, заменихме метрото с S-класа. Отиваме на една красива панорамна обиколка, за да видим какви красоти ще ни предложи този прекрасен малък град в UK, baby. Let's go! Woo!
така Cannes. И е доста студено, но пък много красиво. Намирам се в някакво китайско място в Кембридж, където сами ще трябва да си къпвам храната на маса. Нека пък да видим това е тази чудеси. И след другия ден е време да разпуснем в Кембриджския Eleven с Ashton, моята приятелка, която ще ни покаже какво правя тук. Let's go, baby! Бум! И последен ден в UK и в Кембридж, baby! Преди обаче да се отправя на голямото пътуване към дома, е време да релаксираме с малко спа процедури. Yes, baby! И ето как, бързо и неусетно, дойде време да се прибирам към България. Отиваме към летището и ловим самолетчето. Let's go back home, baby! Вече сме на летището, казваме начало на еската и потегляме към терминала. Тъчдаун София, бейби. 3-6 сутринта. Нека да видим кой е достатъчно нормален, за да дойде да ме вземе в този час. Път сам, идвал. Да. Не кой да е, а самия Радослав Минев. И ето ни вече заедно в турбомощният автомобил на Радо. Отиваме си вкъщи. И финал! Благодаря на всички зрители и радиослушатели, които останаха с мен до края и този път. До скоро!